Здравейте от мен, Лора Найденова. Все още съм във Виетнам. Това е Хо Ян, един уникален град, който днес ще разгледам. Елате с мен! Хо Ян се намира в централен Виетнам и е задължителна спирка за туристите, защото просто е много красив град. Стария квартал е в списъка на ЮНЕСКО. Днес ще го обходя с колело, защото това е най-добрият начин според мен. Сградите тук са с характерен жълт цвят. Виждате ли тази от мен? Тръгвам да въртя педалите. Хайде! Повечето хора са с колела. И аз тук не ми работи задната спирачка! Тук тикам колелото, не се чувствам толкова опитна да го карам. Знаех, че пазара в Хо Ян е супер, но това изглежда повече. О, добре, всичко е много приятно. Има банани, уникално манго, драконов фрут, ананас, куркума, джинджифил. Такъв пазар е радост за кулинарите. Чак ная, че нямам котлон и не мога да забъркам нещо. Мястото, съдейки по опашката, наистина трябва да е добро. Тук ще хапнем традиционния сандвич бан ми, но жената от хотела каза, че той е много по-различен в Хо Ян, отколкото навсякъде другаде в Виетнам. Звучи много обещаващо, нали? Най-вкусен бил тук. Най-накрая се добрах до заветния сандвич. Видях, че има снимка с Антони Бордейн. Сигурно за това е така голяма опашката. Взех си с свинско и с пате. Свинското е изготвено на барбекю. Има много билки, с масло е намазана хляба, супер хрупкав. Исках и пате допълнително. Ето тези късчета месо. Има червен лук, пресен лук, чили. И кориандър. Много е вкусен. Много. Най-доброто от тази е в един сандвич. И то такъв. Цената на този сандвич е 30 000 виетнамски донги. Хо Ян е известен с още едно нещо, с множеството шивачи. Това е града на шивачите в Виетнам. Тук идват много туристи да си шият дрехи по поръчка. Има супер много фирми, които го правят. Спрян един човек на улицата, каза ни къде да ядем бан ми. След това, като капнахме, какво направи? Пресрещане? Окей, тенкс. Пресрещна ни, каза ни, елате, и ние казахме, не, нямаме време, само за един ден сме в града, обаче после размислихме, ще е забавно, ще видим колко време ще отнеме да направят нещо за мен, да го шият, колко ще струва естествено, защото това е скъпо. Аз искам сако, давно си мечтая за жълто сако, май сега му дойде времето, но все пак първо да ми кажат цена и време за изпълнение на поръчката и да видя дали ще си харесам. Това ми допада, аз искам нещо семпло. Преди години имах много добро сако, но го продадох на ремикс. Обаче сега ми липсва да имам жълто сако и добре ли ви седи жълто? Памук и малко еластан, за да все пак да мога да се движа в нещо.
точно тук. Тя е професионалиста, аз си обикалям из града. Сега е 12:30, в 6:30 пак идвам тук точно на време, за да си взема сакото или може би да го премеря, да видя дали всичко е наред с мерките. Нямам търпение. Срещу $65 ще имам ново жълто сако. Вкусна храна, уникално кафе, топло е, приятни магазини, човек си изхарчи парите, ако има. Отиваме към пристанище. Джамболек, видяхме булки младоженец, по-надолу, дали не е това сватбата? Сватбата и сякаш е била шумна, имаше една жена, която пее, младоженците се снимат из централната част с фотограф, правят си фотосесия, както традицията повелява. Много приятно градче, навсякъде има цветя, супер горещо е между другото, не си личи, защото има облаци, но през тях се прокрадва слънцето. Сега най-накрая дойде време, 1:30, да отидем до къщата за гости и да се настаним, да видим какви са условията, да си сложим по едно душче набързо, да се освежим и да излезем пак. Мислех преди да дойдем, че ще дремнем малко. Такъв беше плана ми, защото станахме в 4:30-5 сутринта, но много се екзалтирах, толкова е яко тук, че ще спя друг ден, друг живот. Хайде! И този мод са разположени покрай Тубонг Ривър. В миналото, през 16-18 век, Хой Ан е бил важен пристанищен град. Тук са се събирали китайци, японци и европейци, за да търгуват. Това е дало голямо отражение както в културата, така в архитектурата и храната на Хой Ан. Затова мястото е супер любопитно и интересно. На всеки ъгъл може да срещнеш нещо готино. Ето, например, тази сграда зад мен. Покрива е типично китайски. Хепенците и лампиона са характерни за една френска къща, например, а подпорите за японска. Това е най-известният мост в Хой Ан. Нарича се Японския закрит мост и е построен през 1593 година от просперираща японска търговска компания. Сега ще мина по него. За да влезеш тук на моста, трябва да платиш. Билета е 120 000 донги и включва още 4 атракции в града. Ето го как изглежда и вътре. Сякаш по средата на моста точно има храм, поне мирише на ароматни пръчици и така ми изглежда отвън. Ще вляза, ако може да се влиза. Може. Да. Така изглежда отвън. Няма никой за сега. Града е супер цветен, има много цветя, сградите са жълти, както ви казах, много приятен жълт цвят.
И навсякъде уличките са украсени, поне в старата част, в която съм аз с фенери. Когато стане тъмно, тези фенери ще светнат и ще дадат една неописуема атмосфера на стария квартал в Хой Ан. Нямам търпение да стане и тъмно, за да видя тази част на града. Трябва да забравям, че в 6:30 точно трябва да съм на мястото, за да пробвам жълтото си сако. Май не трябваше да съм с жълта тениска, но нямам бяла. Много е прекрасна тази алея. Пълно с хора и фенери. Виждате ли ги? Тези фенери, когато стане тъмно, ще светнат. Много е готино. Супер цветно ще е. И жълтите фасади. Това място е направо прекрасно. Храната и бирата са на масата, аз съм гладна и жадна, така че бързо да ви кажа къде съм. Супер популярно място, Morning Glory в Хой Ан. Ще ям бън сао. По принцип идва от китайската кухня и го няма на много места в Виетнам. Съдържа ориз, готвен пилешки бульон, къщата пилешко месо отгоре, има настъргана или нарязана ситно зелена папая, за първ път ще я опитам, и много пресни билки на страна. Мисля, че това е виетнамски кориандър, също така лайм, лук и чили сос. Ето в този ъгъл. Често във виетнамската кухня чилито се поднася отстрани, така че всеки да може да реши, не е за лято, всичко не е като в сачуанската, просто люто и край. Пили с ориз в виетнамо-китайски стил. Као лао се нарича. Съдържа нудли, които са супер популярни тук и са много интересни. Виждате ли, с по-жълт цвят са. Као лао нудли. Те са такива по-еластични, правят се с алкална вода, която е с високо съдържание на pH и затова имат такъв цвят и такава текстура. Къщата свинско, това мисля, че се гърди, има зелени подправки, чили и плътен бульон. Ето го на дъното. Виждате ли, много тъмен плътен бульон, в него има соев сос, има отделно други подправки, малко кориандър, към свежите билки, задължителни за виетнамската кухня. И тези парчета не са свински кошечки. Това са крутони, пържено тесто от това, което се използва за нудите. Много е добре. На здраве! Храната не беше никак лоша. Това място е препоръчено в почти всички гидове, в много уебсайтове. Вътре е чисто, изглежда добре, ресторант е по-лъскаво, цените са 2-3 пъти по-високи, отколкото ако ядете същите неща някъде навън. Ако не искате да сядате да ядете на улицата и това ви притеснява, елате тук, къпнете на спокойствие и храната ще ви хареса. Но това е по-скоро туристическо място. Вътре видях китайци и всякакви други чужденци, не видях вътре виетнамци. Не знам. Сега е време да се шляя още малко из тези улички. Секси гонг. Сутрин, преди закуска, преди фитнес, става Лора. За мен ще трябва повече пъти да се бие гонга. Все още съм в Хой Ан, но вече съм в реката, в лодка. Когато дойдете в този град, задължително трябва да се качите на лодка по залез слънце. Виждате ли тези фенери, колко са красиви? След малко ще пусна един-два фенера във водата. Това е нещо като традиция и всички го правят, всички туристи. Но е готино, нали? Вижте колко много лодки има. Дано не се ударим с някоя. И имам точно 1 час, докато стигна до мястото, където ми шият сакото. Дали е готово? Не знам. Ще го мислим след 1 час.
Кой ли ги чисти после, не знам, дано някой ги събира. Красиво е, но все пак трябва да мислим и за природата. Не питах предварително, признавам си, просто ще го сложа във водата. Надявам се да са се погрижили. Но не падне лодката, защото всички се... Чао! Това е може би най-красивият час, в който човек може да се качи на лодка и да пусне пленер във водата. Това преживяване струва 150 хиляди донки. Ние го спазарихме за 130 хиляди, но после трябва да дадем и пари за фенерите, така че пак излиза около 150 хиляди, което е около $5. Вижте колко близо сме до съседната лодка. И не се стърпях и се бух кръчетата. Много е добре така. Красиво е! Дори да не се качаш на лодка, е много яко да снимаш. Тези всички изкрящи светлинки във водата. Сякаш е нова година и има фойерверк. Време да се обувам, май това беше. 20 на минути отнема, така ни каза предварително, но аз не засяках. Не съм. Пазара започва да придобива блясък. Той е нощен пазар. Има всякакви джунджурики, сувенири. Тук ще видях няколко масички с десерчета, че, помните ли, ако сте гледали епизода от Ханой, значи знаете какво е това. Тук има две дами, които правят хрупкави палачинки с кариди, понички, някакви други пържени неща. Но аз вървя към шивачите. Има и такава палачинка, много прилича на тази, която ядох в ресторанта, но тук има и с месо от рак. Някои даже и казват виетнамска пица. Вижте как я правят хрупкава, след като е изпържена. Семки от плод, семена от плод и мляко с аромат. But what is the name? Bean. Bean. Got red bean inside and a little pork inside. Together. Диша толкова добре. На печен сусам, отгоре има още за печен сусам и класическото баркоч, както го наричам. Поръчвате от всичко микс, защото не знаете точно какво искате. Другия вариант е да посочите, но всеки си има свой собствен микс. Като тесто, прилича на сладък ванилов пудинг, но с супер интензивен аромат на сусам. И е топло. Не се стърпях и изядох едно бързоче. Едно-две преди шивачите. Хайде. На място съм при шивачите, но ското ми го няма, трябва да изчакам малко. Има много хора, които пробват някакви неща, правят им корекции. Надявам се да ми е взела добре мерките и да се получат такова нещата. Как ми стои? Трябва да се видя. Симпатично, не мога да повярвам, че само за няколко часа се здобих с сако. Сега ще заша копчето и ще си го взема. Добре, аз съм доволна, бе. Много свеж цвят, много ми харесва, много е лекичко. Последни штрихи, дупки се пробиват, за да мога да си ползвам копчетата с прекрасен жълт цвят. Ето как за по-малко от 5 часа се здобих с сако, правено по поръчка специално за мен и много ми харесва. Хайде навън!
Хой-Ан, освен че може да си ушиете дрехи по поръчка, които много да ви харесват и да са сравнително на сметка, може да си ушиете всичко. Обувки, чанти, харесвате си модел и те го правят за вас. Направо е страхотно. Изумяват ме тези хора, колко бързо работят и са усмихнати. Ще си взема оризова плочинка. Харесва ми как изглежда виетнамската пица. С лук, който е пържен, с пресен лук, с доста чили, сложи майонеза. Не са лоши никак даже. Лепичат се отдолу на грил. И са приятна вечерна лека храна, докато човек се разхожда и са улиците. Много добре си изкарах в Хой-Ан. Задължително посетете този град, ако някога дойдете в Виетнам. Струва си. И си ушиете дрехи. Качеството е много добро, цените са ниски. Все пак повечето известни брандове шият дрехи тук в Виетнам, така че само си изберете модел и няма да съжалявате. Не е нужно дори да проверявате за някой специален шивач. Според мен всички ще свършат добре работата. Насладете се на приятните улици в Стария град. Хапнете вкусна храна, разходете се с лодка и се забавлявайте. Аз си прекарах супер добре и оставам с много добри чувства към Хой-Ан. Това е моето приключение в Хой-Ан и ключи. Гледайте и следващите видеа от Виетнам. Ще бъдат много интересни. Ако не сте се абонирали за канала ми, може да го направите сега. Оставете коментар отдолу, ако имате какво да ми кажете или имате някакъв въпрос. Ще се радвам да ми пишете. Чао и до скоро, аз съм Лора, ви казвам приятна пътка.